Ало! Ало! Ало, Дани! На ушето го служи, Дани! О, браво на детето! Виж как хубаво знае! Браво! Браво на Дани! Браво на детето! Ало! Ало! А можеш ли го? Ало! Да, обаждат се от къде се обаждат? От общината нещо да питат. Да, живее ли тук Даниел Гигов? Да, живее. Да, вече 1 година живее тук Даниел Гигов. Да, търсят те тате от службата по спешност. Ало! Ало! Тати, от Равно поле. Обаждат се. Ало! Ало! Браво на Дани, как хубаво говори по телефона. Браво! Браво на Дани! Браво на детето. Дани!